Добре, преси, добре му се стана. Дайте парцелка. Аз е те бях да се те натяло и жекси. Кара му банка. Баш му кара му кава. Той и бъбрик ще оправя, ма и сол, всичко оправя. Сафо пани. Не пада! Ай, Мария, тръгвай! Преско за тебе! Ай, тръгвай! Бего, Наско! Покрай! Браво, Гоше! Дивото не може да ти го разбираш. Да, да се разкарива. Какво ти го остава? Ето, къде това? Иди се възпринка, ще я тази на попарен мое. Имаш мое гъба там на пушка. Да, бе, се гледам, че ги мое гледава. Я там мача от кремата почва, от сетта ли? Целия мач ще прийде. Факай! Е, имаш и подобни. Аре, Тони! Браво, Тонка! Айде! Аре! Браво, Тони! Добре, добре! Служи тази глава. Диме, спокойно, нищо няма. Ето кой е фарцалът. Не внимава, виж какво в центъра беше, като твори. Димай, Вани! Ванка пасна на спусено. Браво, Гош! Сакаш, сам пустайте! Идва!
Браво, Деми. Янко! Идва, Хърш! После, после, сам! Идва, идва, идва! По-сериозно! Грена се! Браво! Отругай! Айде, не, не, не! Тимо, по-дъп, по-дъп. Бегат, ей! Оправи, ей! А моля ни същи грешки, бе! Дари главата като пода. Дари му и до лакта. Браво. Браво. И говорят се, въобще не говорят. Маско нещо там заболя. Добре, се оправи. Да. Ето. Браво, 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 хубаво! Да не пада! Браво, Джиба! Дай преси, дай прес! Иван! Иван, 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 браво! Взимаш! Дай, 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 дай! Айде на се! Аз, аз! Тръгвай, Иван! Тръгвай, Иване! Дай, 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 дай! И пак при тях! Тръгвай, тръгвай! Дай, Мария!
Vasco. Pokata. Trebamo. Za sada. Ajde, četa, možete. Čuta. Nemoj, nemoj, nemoj. Мина. Ajde pred me! Bravo. Bravo. Ajde. Bravo. Stop si! Bro, bravo, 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 dobre, dobre. Dobre, dobre. Da, u zatvorite, vama. Ajde, goše! Arrivo. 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 Andiamo a Nicolò.
По към дуспата трябваше да я върне. Марене, тръгни напред, бе. Ти я дадат, бе. Аре, бейте го. Ей, всеки рикошет пас става за тях. Браво, Башалов. Браво, Гоше. Браво, Гоше. Железен си. Мина. Е, тук сме. Тук, каче. Дими вратата! Абе, дай му вляво, ей! Его, Марене! Идва! Иская! Ай, тръгвай! Пас на Бигу, Павка, бигу! Браво, Сене! Браво, Сенчо! Давай нас сам. Недо, недо тръгна! Да. Да, в центъра по-добре ще стане. Ще вън 1-2 метра назад. Бего е! Браво! То се гиден видите, не? Тие, т.е. тия да. Трудни се оправя, лесните деца. Да, трудни се оправя, лесните ми нещо. Абе, скарайте от там, бе. Не, бе, те си мисля, че... Те ми Их, че не ме. Добре, добре. Мене, къде си, бе? О, засада! Дай, Денис, дай, Денис. Браво. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Преси, преси! Ари, удар! Ари, манка. Удар, бе! Пас. Ооо! Полека ще му откачиш крака, бе, човек. Какъв е Славичев? Добре, добре!
Vidjeres! Čekajte da je polučuje. Bravo. Grajmo sine, grajmo. Bjegu, bjegu presje! Bravo moje tomče! Dobre. A dneska mogu taki vajmanje, ne razbirateljstvo. Vrani, iskaj! Ubrzaj, topkata, bravo! Bravo, Denis! Рене, влез навътре сега! Влез към дуспата вас! Рене! 11 номер! Вътре? 4? Папка, давай, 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 давай. Пиди. Влез навътре сега. Zna se. Побега толкова.
тръгвай. Марен, тръгни, бе. Искай една топка. Давай, настъпи. Погни го. Аре, бутни го, бе. Браво, Гошо. Тръгвай, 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 папка. Идва. Айде, стига, опета. Дай, дай, дай. Що е бърна игра, стара, го има 10-20 метра да бежа. Давай, давай, влизай, влизай. Дай, имаш, имаш терен, дай. Влизай, Гоше, влизай. Влизай, влизай, Гоше. Е, Буждар ще я пусне. Влез навътре. Аре, бейте го! Пробваш. Тръгвай! Иван, не искай! Браво! Давай, Денис. Али, кой? Денис, кай. Али, Денис, кой тебе? Открити се! Айде, папа! Айде! Гошо! Гошо, а те! А, така! Браво, Денис! Браво, Денка! Браво, Денис! Пас, пас! Не, не, зак се. Да се крият, открият се! Дай на сен там беше, бе! Айде, бе, Ваня, айде, бе! Няма кой да ги засечат. Давай напред, дай, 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 дай! Айде, бе, как просто размена на косъм. Айде, айде, взимайте. Браво. Е, нас е много далече. Ане, отвори са. Пръгвай, бе. Браво, Гоше. Е, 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 е. Наше не е било едно. Нема ни трябваше да реагира. Гоше, спокойно. Няма смисъл. Гоше, удар ще ма? Не.
Не на садята, садято да дари по дишам. Добре. Чисто играй! Браво, Денис! Браво, Денис! Пас, бе, Насо! А се не открий се! Айде, бе! Айде, раздържете се малко, бе! Стой ти! Мина, мина! Добре, добре, айде да фърля! Браво! И, букера! Браво, Дидо! Браво! Браво, Денис! Дай, бив го! Диго е, диго не го опуштай. Браво е, прес. Играй, играй. Браво, прес, играй. Айде, Насе. Насе горе. Бърде да лиш. Викаш, още не ги е научил тия похвати. Спана, го и става, чакай. Ей, мили. Може да не видиш лежата. Ну, в дадим время до реки. Пулиска е младши от там. Бележиш, Насе, бележиш? Напрости! Браво, престо. Дайте ми сега, напрости! Браво, Насе! Хубаво! Браво! Браво, Наско, нищо, нищо! Браво, Наско! Е, двата удара по 20 см. Ще изгледа много красиво. Няма днеска така. Всеки рикошет сега. Ти сте рикошети, човек. Не знам, не знам. Как става това нещо, не мога да разбирам. Не знам днеска. Слушай, това много рисково. Ритъл го отзад се. Ритъл го отзад. Стопка. Мачи злобата. Не се обяснявам. Лоше не обръщай внимание. Марто, Марто! Слушай, Марти! Още едно е такова нарушение. Втори жълт картон и чово. Идва се не, аре! Ай, Марене, тръгвай! Тръгвай! Един, браво! Банкаре? Айде, Манео! Погледнеш тази топка, откъде ще минава. Дъмно му е подава. Така е, ще е била много сърна. Стои я гледа! Стои я гледа! Боже, ти стои по-близо до това седми номер. Той е седми номер, вижте. Той е хубаво да стои, но те и остатък. Той е в така зона, да му е неудобен. Уди! Димито, Димито. А, така. Фал, фал. Комбина. И твоя, като го настъпи. Ще ме ряса. Спокойно, Гоше! Паса все там, дед, няма никой. Браво. Браво, Фабе! Топката гледай, топката! Грай, грай, грай!
много малко сръка. Сам се Гоше. Дай Гоше. Трима, трима, ай това. Ай, Денис. Браво. Браво си. Ари, още да е. Браво, една се. Браво, една се. Видика, ти бъде здесния. Браво, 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 браво. Браво. Значи може. Играй! Асен! Добре! За тебе, Баша, идва за тебе! А, браво! Браво, Гоше! Идва Тонка! Това да дявам, каква забележка прави си? Че му си постена, постена. Още надясно. Сам спавка. Добре, добре. Макари гони се. Писа отказвай. Идва, крес. Взимай я. Стове, сто! Не, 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 не,